Camtasia Studio 8. Camtasia Studio 8. Снимаме с нея. И обработваме с нея. Това искам да ви похваля. И ще ви поставя линк долу в описанието, в където съм си стигнал Camtasia Studio 8. И не искам да направя нещо като рекламка на моя канал. Ще спра на пауза и ще ви покажа след като се върна. Така хора, върна се и гледайте кой канал ще покажа това. Ще направим реклама на Freekickers Bulgarian Gaming and More. Freekickers Bulgarian има 95 абоната човека, той е мой приятел. А той е гледман бъст гол с Дейпите 2016 Атлетико де Мадрид Франц. 25 показания. Кристиано Роналдо Magic Skill 2010-2015 HD. Football Skills Mix 2 Bust Football Skill Mix 2016. Това ви го казах. Neymar vs. Paul Pogba Master Price 2016-2017 HD. Gary Nicole I'm the Queen. Watch this my Counter-Strike Bust Mounts и такива неща. Видеоклиповете, това съм видеоклипеци. Само да е качил Please What Behold Pro Gameplay. Добър ли съм? Изгледайте му този клип. Добър е. Та схема. Ще трябва да стиля някои неща от комп. Ето, Alexei Shadow Hicks Funny Compilation. Чао гайдича. И тия клипа, къде ви показах, само че Skill to Win Football Game, Android Gameplay видео, Lionel Messi Skill i3 2016-2017 HD, Minor Intro, a sick intro for gameplay Bulgarian Muslim и Minor Outro. Да, влизаме в плейлисти, 100 на 100 треки на плейлисти, футбол и фейлс канали. Влизаме. Ето, XX Showcase, Heaven Blue, Bulgarian Gameplay, Вената, Чоко Паляга, Persi Army, Rose Games, BG, Pickbook, Xfold, DDD, Off-Tapper, No Thanks и такива неща. Това са Leo Gaming, тук по-долу, както виждате Leo Gaming и Джуджо нещо. Дискусия. Да има дискусия, но никой не ме е писал. Ето, прочетете и тя. Heaven Blue, X, Shellhex, Rose Games, така, Xfold и надолу има още, но аз съм също там. Давам им информация. Здравейте, пичове. Аз съм Freekickers Bulgarian HD, на 12 години съм и в този канал ще има предимно футбол, но и малък процент гейминг. Ако клиповете ви харесат, не забравяйте да се абонирате, харесате и коментирате. Често срещани въпроси с какво редактирам клиповете, Camtasia и Stony Vegas Pro. С коя програма снимам? Mobius и Bandicam и Camtasia. Моля, абонирайте се и аз ще се абонирам за вас. Sub 4 Sub, Sub 4 Sub, Sub 4 Sub. 20 абоната, 60 абоната, 80 абоната. 130 много ще съм ви благодарен. 550 Twitch Stream, 1050 лева. Това ме дразни вече. Да. Това беше като мен. Надявам се канал да ви харесва и така не забравяйте да се абонирате за неговия канал, да ми гледате всичките клипчета и да му коментирате и да поставите някакъв коментар в дискусията. И чао, чао! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.